Добро утро от мен. Казвам се Николай Капитанов и в това видео искам да си поговорим малко за това, че има две основни движещи ни сили. Знам, че ще си кажете, че може да не е така, но ще ви кажа кои са тези две основни движещи ни сили. Едната е любовта, а другата е болката. Защо болката да ни е движи? Ами защото болката ни изважда от зоната ни на комфорт. И защото ни кара да правим това, което не можем, защото иначе много повече ще ни боли, ако не го направим. Второ, защо любовта? Любовта е нещо, което ни издига над хората, над животните. И общо взето, това е.